Ето как хората да се припознаят в твоята история. Понякога чуваме дадена история и си казваме: това е точно моят живот. Знаеш ли, че можеш да постигнеш същата реакция и със своята аудитория? Една от най-големите грешки, които правим, е да разказваме истории, които са твърде лични или абстрактни, без връзка с тези, които ни слушат. Хората искат да се почувстват разбрани и да видят себе си в твоята история. Ако не успееш да създадеш тази връзка, то ти губиш шанса да грабнеш вниманието и доверието на своята аудитория. Как да ги направиш съпричастни с своята история? Започни с общо приет проблем, който те разбират и чувстват, като, например, знаеш ли какво е да се събужда с усещането, че животът ти не върви в правилната посока. Това е нещо, с което много хора могат да се припознаят. Историите са мост между теб и твоите клиенти и ако искаш да научиш още начини как да разказваш истории, които вдъхновяват и създават връзка, ще ти разкрия как да го направиш в 3-дневния workshop от хоби в успешен бизнес. Квантов скок в любимата терапевтична практика. Ако искаш да научиш повече, последвай ме.